с този фокус ще ми трябва някои 4 карти от листата, които и да са, няма значение. Вземем първите 4. Една отдолу е двойката каро. И ако преброя картите наобратно, двойката каро трябва да дойде отгоре, нали? И да, ето, двойката каро отгоре. Оставяме отдолу, скача отгоре. Оставяме на третата позиция и скача отгоре. Оставяме долу на земята и скача отгоре. Оставяме отдолу и скача отгоре. Оставяме пак отдолу и пак скача отгоре. Оставяме на земята и скача отгоре. Може да си мислите, че тук имам само двойка каро, нали? Но всъщност имам на първата позиция дама каро. На втората позиция имам дама каро. На третата позиция имам дама каро. И на четвъртата позиция имам дама каро. Ето, една дама каро, две дами, три дами, 4 дами. Но всъщност имам и един жокер. Оставям го долу. След това имам още един жокер. Оставям го долу. И още два жокера. Оставям го долу.